сега, драги зрители, ще демонстрираме как непослушните деца могат да бъдат наказвани чрез този инструмент. Казва се таки. Хващате непослушното дете за ухото и го карате до някакво близко дърво. След като го докарате до някое близко дърво, хващате такия. Взимате така. Ела тук, насам, показвам. И ето така. Тряс. Тряс. Ето момента, извинете. Тук елате да гледате. Ей така. Хващате ги и правим така. Ето като да снимете. Трям. Ще удуша. Ето така. Ето сега, драги зрители. Ето как непослушното дете е вързано за дървото и то повече няма къде да мърда. Разбрахте ли? Това е реклама, това е такер за непослушни деца. Аз съм таткото, това е синът.